Някой е качил клип за мене. Нуб Клевър ме е гледал мене, когато съм се карал с натурала. Така. Нуб Клевър почва да ми вика, че съм ненормален. Нуб Клевър, ако гледаш това, не знам, защо трябваше да ми кажеш, че съм луд. Първото, което е, аз да съм луд. Второто, което е, да ти еба бабата, защото майка ти е починала, няма как да я слувам, защото е кофти, ама си голям букук, очелатко, геймер. Нуб Клевър, да го духаш, братле. Знаеш ли защо? Защото ми че съм луд. Ти мен не ме познаваш, братле. Не ме познаваш изобщо. Не ме познаваш ни откъде съм. Обаче аз му ти кажа, мен не ме е страх от тебе. Аз знам къде живееш ти обаче. Живееш в Люлин, София. Никакъв проблем. Ето тук съм те пуснал на телевизора. Ето те. Като ми викаш, че съм луд, ако ти фана тази главичка, квадратната главичка, ако ти е фана и като ти фана тия очелца, ще ти ги сложа на масичката. И като почна бой по кратуната, на тебе ще те бия. И на натурала ще го оставим, а тебе много ще те бия, момче. И да ти кажа защо. Нуб Клевър. Ти ми викаш, че аз съм луд, братле. Аз съм луд. Абе, баба ти деба, ануса на баба ти е пълен с косми дъртежки. На косми дъртежки. А па твоя анус колко косми има? И си седиш по гащичките, и си пикаеш по гащичките и баба ти ги сменя. Ооо, кофтя. Виж какви очела имаш, бе. Глей, и си облякал един пуловер, червен. Абе, с извинение на лява, човек, ти си една путка, бе. Абе, мале човек. Който иска се подиграе казалея, това на мен не ме бърка. Аз, каквото казвам за тебе, ти ще трябваше ме наричаш луд, бъркли, като не ме познаш. Аз мога да правя шоу, аз мога да правя... Добре. Но, Нуба, ти като каза в един стрим, че си гей, защо не го кажем това на целия народ да го знае? Ти каза, че си гей. Човек, виж къв си противен, бе. Никой ни тъще, бе, човек. Никой ни тъще, бе. Братчето ми. Никой ни тъще, брат. Маняк. Никой ни тъще. Ма никой. Защо всички те мразят, човек? Защо се мислиш, че като си с очела е така и си мислиш за най-велик човек? Викаш, така вика. Здравейте, машини. Тукаш е така. Здравейте, машини. Тук едно ново видео съм ви приготвил. Бе, какво видео си приготвил? Що ти чупиха носа, бе? Защото се закачаш, братле. Защото се закачаш. Що не ми чупят носа? Че съм по-малко от тебе. Аз излизам навън. Аз излизам навсякъде, човек. Ама ти да ми кажеш, че съм луд. Ти виж ти какво представляваш, братле. Баба ти, виждал съм баба ти. Мога пусна клип на баба ти и сега. Виждал съм баба ти. Сега ще пусна клип. Нуб педала, нуб гея. Ще лапаш моя хуй, докато умреш. Докато тук не мога да дишаш вече. И е така, такова хуй е. И като ми лапнеш хуя, маперка ти прави човек, защото ти си педал, ама много бой ще едеш, братле. Ти, че не ме познаваш, викаш, че съм луд. Абе, мама ти деба. Мале. Очелатко, гледай го, виж какъв си противен, човек, гледай, така е направо. Абе, какви, гледай, баси лицето. We here boys, на майка ти путката. Кажи, това нормално ли? Няма псувам майка ти, човек, съжалявам, ама гледай. Виж какъв нос, бе. Виж...
Какво? Искаш някой да ти го набие, така ли? Какво? Искаш някой да ти го набие, така ли? Какво? Да ти го набият. Човек за първ път го правя. Dad, you did it. Hell yeah, man. Боже Господи, да се прекръста, какво да направя? Какъв си човек, бе? Какво правиш и така? We here, boys, we here. Господи, пази от такива хора, моля те. Човек, но кливър. Знам, че са те били като малък човек, което е жалко. Ти си сирак, човек. Много жалко. Ама, като викаш на мене, че съм от братле, аз съм ти от мъст. Що да виж, човек. Това си ти, нали? Това си ти, с тази главичка, това си ти, нали? That's a lot of damn it, да, на баба ти Януса. Виж, човек, с тази главичка, като фана тази главичка, тази главичка, дето имаш, така, като фана тази главичка, маничка е така си игра с нея, като удара в стената един път, човек, цялата ти главичка е в кръв, гледай каква тиква имаш, бе, човек, това се едно, че е едно яйце, бе, това не е глава, това изглежда на яйце, на кокошка, гледай каква маничка глава имаш, някаква странна е такава, някаква странна е такава има, бе, да ти е малек човек. И ще ми вика, че съм луд, гледай го, какъв е противен, гледай, баси носа, човек, ти да не си внук на баба Яга, бе, човек. Гледай, тук са го били нослето, мале. Здравейте, машини, здравейте, добре дошли в едно видео, в което... Нослето ли ти биха, ну, бе? Какъв е този нос, бе, човек, паси майката? Какъв е този нос, бе? Какъв е този нос, бе, пич, бе? Мале, човек, много ще те бие, щам ти. Когато се смея така, ще те бие, човек, защото ми наричаш от братле, бе. Мале, човек, много ще те бие, щам ти. Като се смея така, ще ти бие, човек, защото ми наричаш от братле, бе. Ама гледай на какво приличаш, погледни се на какво приличаш, бе. Погледни се на какво приличаш, бе, виж какъв нос имаш, бе, гледай, бе. И чуй, виж този кукъл, виж този кукъл, Чао. Ще те удара, човек, гледай какъв нос, бе, гледай какъв нос, бе. И ще ме викаш на мен от нуба, като ти викат нуба. Не се занимавай с мене, защото аз нищо не съм правил с тебе, нито те познавам. Знам те от колко? 2 месеца некъде. Голяма работа. Не искам да се мешаш в моите работи, това ще го направя, ако искаш да го видиш, ако щеш и го стримвай. Ако щеш и го стримвай. Семията. Искам, човек, ти да ми оставиш какво съм ти направил. Викаш, че съм луд. Човек, погледни са, виж какъв нос имаш, бе, човек. Виж какъв нос имаш, бе. Оня като те е бил, ама оня малко те е бил, човек. Ето като е бил грамаден, нали, с едно пинчърче. Малко те е бил, човек. Ето като е бил грамаден, нали, с едно пинчърче. Малко те е бил, човек. Малко те е бил. Много малко те е бил. Малко. Трябваше малко повече да те бие. Малко повече трябваше. Като ми викаш, че съм луд, братле, трябваше малко повече да те бие. Трябваше малко повече да те бие. Малко повече. Ама не да те бие така, лекичко, ба. Трябваше не само носа да ти удари. Тук трябваше да те удари. В мозъка да се оправиш малко, защото не си добре, като ако те фана, нищо. Няма да те заплашвам, защото се викнеш полиция. Виждал съм клипове, че натурал искал да те бие и ти 112 се обаждам. 112. Не, човек, ще му викна полиция. Знаеш колко е яко? Да, полиция. Аз съм нуба. Страх ме. Аз съм нуба педала.